А сега е време за нещо по-смешно, дори от българската прокуратура. Сетих се, Мария, за нещо по-смешно. Има такъв народ, иска референдум за президентска република. Референдум! Референдум! Аз казах смешно, Ненчо, а не жалко. Една равносметка на годината в топ 10 на най-гледаните видеа на Господари.com. Отивам да изпукам... пуканки. Отивай, моля да се връщаш. Смешка. А през годината 10-то място е за незабравимото преобразяване на Александър Сано в самата Гери Никол в като две капки вода. Е, буквално ни се падна изненада и зрителите винаги оценяват това. 9-то място отива при още по-голяма атракция – Мустафа Карадая. Цар Киро иска да има тук царство, но ние от ДПС искаме да му заявим само едно – да, да, ама… Да, бе, да. От екипа на Господарите сме се разбрали да се разберем, че на Карадая рядко му се разбира. Единственото по-неразбираемо е нашето озвучаване на този абсурден отломък от предаването Ергенът. 8-мо място. Доста яка рокличка, от кога не си я права? Нещо засечена ми изглежда като че ли. А, да те питам само на газа. Има някакво пятно или на гърба, че не съм се гледала в огледалото днес? Е, не е на гърба. Няма да се плашиш, то с пералня без пералня, то все си мирише на куптор, мила. Освен бежовите гащи на благовеста от Ергенът, падна и правителството. Но преди това да се случи, видяхме симпатичното избухване в смях на тогавашния председател на парламента Никола Минчев, като за 7-мо място. Второ, е начислен данък, въпреки че не е следвало да бъде начислен. Трето, за доставката е приложена грешна ставка на данък. Алинея 3. Когато погрешно съставен протокол е отразен... Никола Минчев не издържа на речта на Каримански, която се виеше като безмензурна песен из залата. Но сега е време да ви покажем оригиналния не издържал и най-вече не спал. Стоян Колев и 6-то място. Мятам, че съм бил Ахилов Троя и ме изпращат всеки път да се бия с меча с колесницата на Амон Ра. Първо трябва да вземеш много голям батак от живота, генгста, депресия и да седиш на терасата на 17-ти етаж, да искаш да скачаш и да викаш да изчакам ли следващия епизод. Наркотук няма да барна повече. Той наркотуци не познава. Като стана дума за психотропни вещества, 5-то място е за ходещата декорация за задушница Ива Николова и нейните обвинения към Ицо Хазарта. Вашата агенция публикува материал, който гласи, че съм усребрил присъствието си в парламента с моя автомобил. Дойде, нофе. Аз карам такава кола от 3 години. Вие развратихте поколения българи с вашето бело. И освен бело, днеска имахте ли бело, като показвахте средни пръсти? Благодаря ви за вниманието. Ицо беше готов за словесния прахоляк и по-спокоен не сме го виждали. 4-то място е за видеото «Антоним на спокойствие». Фифо от «Игри на волята», когато беше неудържим танцор. Беше като лъв на арената. Погледнете колко сили има Филип. 3-то място за ултра гига мега топ хай левел вип мип
гипс газарията на пилитата от Монако. Това жена му пратиха на моето пили, ама тя очевидно не може да насмогне на лукса. Тази руска салатка е с домашни картофки от вилата в Монте Карло на Филип Лейн. А червеното вино не знам защо му се мръщиха толкова, че е студено като лично. Григор Димитров ни каза така да го пием. Нинчето без Боби е като баничка, която вехтошар е забравил на дъжда в подлеза на Софийския университет. Еми, липсва и блясък. Следващото най-гледано видео отново е от реалити формат и отново е с главно действащо лице полуиконата на българската поп-култура. Второ място за Емо Каменов. Защо я не сакам да седим при вазе. Вие сте менте. Емо ги изпраска като пуканки на микровълнова. Време е за първото място за топ излагациите на сезона в Игри на волята. Продуцентът на Игри на волята гостува в на кафе, когато от екипа пуснаха кадри от неизлъчен сблъсък, в който видяхме предварително, че Фейгин, Вики и Алекса са облечени в червено. Това издаде, че те ще бъдат погълнати от червения отбор седмица преди това да се случи в ефир. Благодарим ви, скъпи приятели! Благодарим за всички 33 милиона и 500 хиляди цъкания на сайта господари.com за 2022 година. Значи все пак ни слушате, като ви казваме да цъкате и гледате. Цъкат и гледат хората, Мария, видя ли? Еми сега, имало е доста забавни моменти през 2022-а. Дано през 2023-та да са още повече! Аз се надявам да са повече и смислените моменти.